Сега, първо, на Facebook страницата, който не е харесал българския крипто канал във Facebook, сега е момента. Ширнахме ето това, тъгнете някой, който трябва да си признае. Та, I was wrong about Bitcoin, да пише на дъската. И аз лично тагнах един мой приятел от Англия, Модестас. Та, той заедно с мен инвестира през 2017 година, но разликата е, че докато аз абсолютно, как да кажа, виждам смисъл в биткоин, виждам бъдеще и така нататък, искам да, нали, той да бъде доминантната валута, той по никакъв начин не вижда никакъв смисъл в криптовалута. За него е абсолютно чисто и просто, как да кажа, въздух под налягане, нищо не го баква и така нататък, той така гледа нещата. Та, и той, don't do like this, bro. И аз му казвам, че никога няма ти го причина, знаеш, че винаги ще има едно лего с тебе на яхтата ми. Hopefully soon. Та, да, с него сме, казал съм, биткоин стигнали цена от 50 000 долара. С него един друг приятел отиваме на мои разноски на такова. На една почивка, една следнична почивка някъде. Идвам и на гости, нали, в България, в Англия сме купонясвали доста и така нататък. Така че да, тук тагвате вашите приятели, които не вярват в биткоин, говорили са против биткоин и е време да си признаят, сгреших. За жалост нямам толкова много, между другото. Но имам такива, които са скептично настроени, но не че пък чак да говорят против биткоин. Или поне пред мен не го правят. Да, ако имате такива, сега е момента да ги тагнете. Та, когато приятелите те таковат,